Раде! Борко, елай, сега ще ме убият, Борко. Да го вземеш, Няма Борко. стол. Аз... Мамка, лош ще стрелят. На лонга са, на Аз лонга, съм на лонга. кеш момче. Страх ме, Борко. Няма ги на лонга, Раде. Има ги на лонга. Защо бомбата ни? Копеленце, как те шаних по трасьорите. Аз искам да разбера едно нещо. Раде! Защо бомбата ни е в базата? Ръшкаме с АВП-та. Раде! Нещо, Прибавай пана, защо Раде! бомбата ни е в Именно базата? 50 на наши батка. Една мечта. Защо ми падна на главата? Мери, котвата няма да каже никога, ама той се пада по теб. Котва, ти ми гледаш това на мен. Борко, котвата ни си пада по